Ти говори с него, аз ще снимам и тебе. Ема, трябва да ще вземи. Не се влагай в началото! Нема пауър, брат. Защо така? Нещо си изхарчил, всичко си вчера си изхарчил. Нема пауър, брат. Дай вода. Сега ще ти дам вода, за какво мислиш, че намалявам тук? Чакай. Айде ще видим до къде ще изкара. Затъпча ли тук като бригад? Където искаш слагай? Нема къде да сложи, брат. Как няма къде? Слагай си го врата. Пи, бе! Пи и я връщай. Чакай. Стане тук някоя пеля. Чая мина, бе. Айде. Сега ще изчакам. Ако иска си фана да го потегля, той. Не, вижда се. Искаш да се фанеш малко да те потеглим? Да се фанеш за колата. И баци да извада възето да те потегли малко, Хубаво, айде, повече няма ти дим. Айде!